видео обяснява директното фокално осветление. С директно фокално осветление може да се провери прозрачността на роговицата и да се изследва слъзния филм, както нервните влакна на роговицата, новообразувани кръвоносни съдове и мътни зони са ясно видими. При директното фокално осветление се прави разлика между оптична равнина и оптичен срез. С оптична равнина може да се изследва роговицата, както помътнявания, роговичните влакна и новообразувани кръвоносни съдове в роговицата могат да бъдат добре разпознати. За този тип осветление се задава ъгъл между осветителното рамо и системата за наблюдение от приблизително 45 градуса. В началото се избира ниско увеличение и процеп с ширина от 2 до 3 мм. Сега осветлението е позиционирано върху роговицата и зоната, която искаме да съблюдаваме, като например частиците в слъзния филм. За детайлно наблюдение може да се усили увеличението. При това трябва да се префокусира, така че участъкът на наблюдение да се запази ясен, тъй като при по-високо увеличение се намалява яснотата на изображението. Зрителното поле е малко поради голямото увеличение. Също така роговицата се оглежда хоризонтално с настроената светлинна равнина. Поради кривината на роговицата и ограничената дълбочина на фокусиране на биомикроскопа е препоръчително роговицата да се сканира на 3 различни височини. Този тип осветление позволява отделните слоеве на роговицата, слъзния филм и лещата да бъдат изследвани отблизо, например за белези или непрозрачности. За това наблюдение задаваме ъгъл около 45 градуса между осветяването и наблюдението. Ширината на процепа трябва да бъде около 0,1 мм и трябва да се избере средно увеличение. Препоръчително е да увеличите увеличението за детайлно изследване на находките. И накрая кратко резюме на това, което трябва да се настрои за директно фокално осветление. Завъртете осветлението на 45 градуса. Настройте ниско или средно увеличение. Ширината на шпалта да е между 2 и 3 мм. Средна или максимална осветеност.